Еве, Тошка, заш ме викна? Батка, да видиш каква правосмукалка съм вземал, бе. Абе, заш си лукав папучар? Кой бе папучар? Гледай сега, само стискаш плей. И? Сам ги чисти сите могучи подови. Има сензори да не паги от скали. Си го програмираш кога да чисти. И на край сам се враќа от кашо почнал. И? И ја омеѓу време си теглам на раат. Као господин. Ај робот Румба. Сама чисти.